Здравейте! Има много митове относно това, кога и на всяка цена ли трябва да понижаваме високата температура. Аз съм доктор Антоанета Антонова, специалист съм по детски болести и през следващите няколко минути ще си говорим за ефективните методи за измерване на температурата при децата. Защото за да кажем, че нашето дете има повишена температура, най-напред ние трябва коректно да сме премерили. Разбира се, преди да посегнем към термометъра и да измерим температурата на детето, трябва да знаем някои основни правила за измерване на температурата при децата. А това важи и за възрастните. Първо, трябва да знаем по кое време на деня температурата е най-ниска и по кое време на деня температурата е най-висока. Най-ниска е температурата сутрин към 4 часа и най-висока е следобед към 16 часа, т.е. в 4 часа следобед. Тогава, когато детенцето става от сън, то е заклято, вие отивате да го събудите, целувате го по челото и ужас, струва ви се топло и веднага грабвате термометъра и слагате под мишничката, да речем, на детето. Не го правете, защото веднага след ставане от сън, детето, както вече казах, е загрято и тогава може да измерите малко по-висока телесна температура и това да ви притесни и да създаде така неприятни усещания във вас, веднага да търсите лекар или пък въобще да се притесните от всичко това. Не трябва да бързате да мерите температурата на детето и тогава, когато то е тичало из къщи или в парка, изпотило се, т.е. силно е загрято. Ако в този момент измерите телесната температура, тя също ще бъде леко по-висока. Ако сте дали на детето да пие топла чаша с мляко или пък с чай, също веднага след това температурата може да бъде малко по-висока. И така, да речем, че вие спазите всички изисквания, но така или иначе ви се струва, че детето то не е тичало, не е скачало, не е пило топло мляко, но така или иначе ви се струва, че е малко топличко. И трябва да измерите температурата. Как измервате температурата на детето? Има няколко начина за измерване на телесната температура. При децата, най-често при бебетата и при малките деца, най-често използвания метод е ректалния. Т.е. термометъра се пъха в ануса на детето. Аксиларния, това е при малко по-големичките деца, но може и във всяка възраст да се използва това измерване. Т.е. измерва се температурата под мишничката на детето. Напоследък, много така с голяма сила, се налагат и термометри за измерване на температурата в ухото и на кожата на челото. С тях става почти мигновено. С какъв термометър да измервате температурата? Има дигитални термометри, има живачни термометри. Преди години единствено и само живачните термометри бяха тези, с които най-вече се измерваше температурата. Те са изключително точни, между впрочем. Само че тъй като живака е силно токсичен и ако се случи някакъв инцидент с термометъра, падне, щупи се и целият този живак се разпръсне из стаята, то тогава това би създало редица проблеми. Затова напоследък все повече и повече живачните термометри се избягват. Но така или иначе, независимо от това с какъв термометър ще измерите температурата на бебето, методите са тези. Как се измерва ректалната температура при бебетата? Задължително остричката, заострената част отпред на термометъра, трябва да бъде намазана с някакъв лубрикант. Най-често това е някакво бебешко олио или пък кремче. И тази издължена около 1 см част от термометъра, намазана с някакъв лубрикант, се пъха в дупето на детето с леко въртеливи движения. Около 3-4 минути трябва да стои термометъра там или ако има някакъв звуков сигнал, който обозначава, че температурата е измерена, докато чуете звуковия сигнал. Трябва да знаете, че тогава, когато мерите ректалната температура на бебето, трябва да извадите 0,5 градуса. Т.е. ректалната температура е с половин градус по-висока от нормалната телесна температура.
Сега възниква въпроса, коя е нормалната телесна температура. За бебетата и малките деца се смята, че нормално тя не трябва да надвишава 37 градуса. Всички стойности над 37 градуса са вече в една или друга степен повишена телесна температура. Така че, ако сте измерили температурата ректално и термометъра е показал 37,5, т.е. изваждате 0,5 градуса, температурата остава 37 градуса, което означава, че вашето дете няма температура. Аксиларното измерване на температурата, термометъра се поставя под мишничката на детето, няма нужда да бъде мазан с нищо. Най-добре е да гушнете детето така, че да го сложите в скута си, кръчетата да бъдат отстрани и тази мишничка, която ръчичка, която е от към вашата страна, от към вашите гърди, там подпъхвате термометъра, сгъвате на ръчичката на детето пред гърдичките му, държите го, кушнали сте го, може да му попеете, може да му разказвате нещо, да го забавлявате, защото все пак термометъра трябва да стои 2-3 минути или 4 под мишничката, за да измерите коректно температурата. Тогава, когато мерите температурата под мишницата, тогава не изваждате никакви градуси. Това е телесната температура. И ако сте измерили телесна температура 36,5, значи детето няма температура. Трябва да се притеснявате, само ако измерите стойности на температурата над 37,5 и 6 или вече температурата отива към 38, а пък вече трябва да реагирате, ако е и над 38 градуса. Измерване на температурата в устата, няма да се спирам на този метод, защото той не е подходящ за измерване на температурата на деца до 5-6 годишна възраст, тъй като е опасно да пъхнете термометър в устичката на детето. През последните години така набират доста сила термометрите за измерване на температурата в ухото и на челото, на кожата на челото. Тези термометри са инфрачервени термометри. Само с едно докосване те вече измерват температурата. Много бързо, почти мигновено, за секунди става измерването. Аз лично ви съветвам, когато имате такъв термометър, да го сверите и с друг термометър, на който имате доверие. Но така или иначе, тези термометри са и доста скъпи, но пък иначе са изключително удобни, защото пък всичко измерването на температурата става просто за секунди. А тогава, когато детенцето е с температура, когато е болничко, то обикновено е и доста раздразнително и трудно би останало продължително време, за да мерите температурата му. И така, над каква температура трябва да започнете да се притеснявате? И мит ли е това, че температурата, колкото е по-висока, толкова по-добре и тя не трябва да се понижава? Да, мит е. Защото ако имате много висока температура, над 38-38,5, след малко ще кажа до какви сериозни последствия за здравето на детето може да доведе тя. Но добрата субфебрилна температура, температурата до 37,5, 6, 8, т.е. преди тя да е достигнала 38 градуса, тази температура е така наречената добра температура. Това показва, че защитните организми на детето са се включили и работят, за да се справят с вирусите или бактериите, които са го атакували. Защото тогава, когато организма е с повишена температура, тогава 11 пъти се увеличава обмяната на веществата. Скоростта, с която става обмяната на веществата. Което означава, че 11 пъти по-бързо работи и нашата имунна защита. Което означава, че сърдечната ни чистота се увеличава, че кръвообращението става два пъти по-бързо и съответно два пъти по-бързо тези вече произведени антитела от нашата имунна защита отиват до мястото, където трябва да се борят с вирусите и бактериите. Тоест, субфебрилната температура, температурата под 38 градуса, температура 37,5 и 6 е
добрата температура. Температура, която е полезна за организма. Какво се случва обаче, когато температурата се качи над 38 градуса? Тогава вече тази температура започва да вреди на организма на детето. Първо, това има изключително неблагоприятно въздействие върху централната нервна система. Затова много често при много висока температура могат да се получат и така наречените фебрилни гърчове. Защото нервната система не функционира нормално, централната нервна система не функционира нормално вследствие на високата температура. Не може да функционира нормално, не може да се кръвоснабдява достатъчно добре черния дроб, белия дроб, бъбреците, което може да доведе след себе си и много сериозни последствия. Понижава се кръвното налягане, затова децата обикновено стават умнили, искат само да си полегнат, нямат сили за каквото и да е. Така че, да, температурата до 38 градуса, 37 и 7 и 8 и 9 е добра температура, която позволява на организма по-бързо да се справи с вирусите и бактериите. Но вече високата температура е наистина опасна за детето. И тогава, по най-бързия начин, трябва да предприемете мерки, при които да понижите високата температура. И разбира се, преди да направите каквото и да е, може да му дадете една дозичка панадол. Много важно е тогава, когато давате лекарства, медикаменти за понижаване на температурата, много строго да съблюдавате каква е дозата за възрастта и за килограмите на детето. Защото ако просто, ето така, вземете и с една лъжичка, дадете 5 мл, защото най-често това е дозичката, 5 мл, а вашето дете е с повече килограми и на по-голяма възраст, то тези 5 мл няма да понижат ефективно температурата му. Така че прочетете най-напред на опътването за килограмите на детето, за възрастта на детето, каква е точната доза на панадола или на другото противотемпературно средство, което трябва да му дадете. Задължително трябва да охладите и по друг начин детето. Да, вече сте му дали противотемпературния медикамент. Ако детето е в периода, в който носи памперс, свалете памперса, защото особено при висока температура, ако памперса е мокър, той му действа като една грейка. Така че махнете памперса и най-така добре се охлажда детето, ако просто го изкъпете с топла вода. С такава топла вода, с каквато по принцип го къпите. Защото запомнете, ако изведнъж заведете бебето в банята и полеете с студен душ, то ще започне да трепери. А забелязали сте, че тогава, когато се повишава температурата, детето, а пък и ние възрастните, започваме да треперим, тресени, защото точно в този момент се увеличава температурата. И тогава, когато ние предизвикаме треперене, понижавайки температурата с студен чаршаф или с студена вода, това треперене може още повече да повиши температурата. Затова заведете го в банята, пуснете душа с топла вода, такава каквато е телесната температура на детето. И самия акт на разсъбличане на дрехите, това, че сте го поляли във вода, с вода, дори и топла, увеличава топлоотделянето, дали сте му вече противотемпературен медикамент и така температурата постепенно ще спадне. И разбира се, и вашите тревоги постепенно ще спаднат. Така че важно е да знаете кое време на деня да измерите температурата. Важно е да знаете, че детето не трябва да е станало веднага от сън, не трябва да е тичало веднага и че при бебетата един от най-ефтините и най-точни методи за измерване на температурата е ректално, в дупето на детето, и не забравяйте, че трябва да извадите 0,5 градуса от тази температура и тогава ще получите реалната температура. И до 38 градуса, до 37 и 8 и 9 градуса телесна температура, ви препоръчвам да не давате никакви противотемпературни медикаменти, защото това е добрата температура. Това е температурата, която помага на организма да се справи с инфекциите.
говорихме. Сега ще отговоря на някои от въпросите, които вие сте задали. Първия въпрос е зададен от Весела. Здравей, Весела! Имам дъщеричка на 3 години и 6 месеца. От както тръгна на детска градина, много често болетува, но много рядко вдига температура. Това лошо ли е? Ами, чудесен въпрос, Весела. Защото, да, наистина, около 10% от хората или около 10% от децата много рядко вдигат температура. Тоест, те са атакувани от вируси, атакувани са от бактерии, но така или иначе трудно повишават температура, колкото и да им е зле. Това не е лошо. И плюс това, че в момента детето рядко повишава температура, не означава, че и за бъдеще е така. Защото твоята дъщеричка е на 3 години и 6 месеца, а имунната защита на децата се изравнява с тази на възрастните по действие и сила едва към 5-6 годишна възраст, така че имунната защита съзрява и това може в следващите години, месеци да се промени. Но така или иначе, не, това не е опасно състояние. Това съвсем не означава, че организма на детето не се справя с вирусите и бактериите и не образува антитела. Не, организма на детето работи нормално, но просто обменните процеси в обмяната му е такава, че то не покачва толкова много температура. Следващия въпрос е зададен от Меган. Здравейте, казва тя. Чувала съм, че колкото по-висока е температурата, по-тежко е заболяването. Вярно ли е това? Благодаря ти за въпроса, Меган. Ами, не. Не е вярно това. Няма връзка между високата температура и тежестта на заболяването. Защото много често вирусните инфекции, които не бих казала, че са чак толкова тежко заболяване, протичат с изключително висока температура. Само до преди седмица-две имаше такава инфекция тук в София, може и в страната да има, оттам нямам наблюдение, но с много висока температура. И за ден, два, максимум за три, след което не се появява нито кашлица, нито хрема, нито болки в ушите, в гърлото, нищо. Просто температурата така както е дошла, така и си е отишла, само с температуро понижаващи и разбира се някои имуностимулиращи средства. Така че няма връзка между повишената температура и тежестта на заболяването. Много често, дори много тежки заболявания протичат с не чак толкова висока температура. Искам да кажа с тежки бактериални инфекции. Още един въпрос. Този въпрос е зададен от Марти. Здравейте! Винаги ли температурата е признак на болест? Много хубав въпрос, Марти. Наистина, винаги ли тогава, когато детето има повишена температура, означава, че е болно? Ами, не. Не винаги повишената температура е признак на болест. Ако си спомняте, сте слушали внимателно моето изложение, аз на няколко пъти повторих, че не трябва да измервате температурата на децата тогава, когато те са тичали, скачали, яли са някаква гореща храна, топла супа, чай или пък са пили горещо мляко. Тогава, ако веднага след такова нещо вие измерите температурата, температурата на детето може да е по-висока. Друго състояние, при което детето и може да има повишена температура, е при никнене на зъбки. Тогава, когато никнат зъбките на бебето, може да има повишена температура, но детето не е болно. Това е един нормален физиологичен процес на повишаване на температурата вследствие на прорязване на зъбките на детето. Ами, толкова от мен за днес. Благодаря ви за въпросите, благодаря ви за вниманието. Горещо се надявам, че сте разбрали, че субфебрилната температура, т.е. температурата до 37,5
9, т.е. на надвижаваща 38 градуса, е добра температура и тогава няма нищо страшно и не трябва да се опитвате да смъквате температурата. Само трябва да давате колкото си може повече течности. Вода, не топли напитки, т.е. да уводнявате, да хидратирате детето, защото сама по себе си високата температура дехидратира детето. Но тогава, когато вие сте информирани, тогава, когато знаете как да измерите температурата най-коректно, тогава, когато знаете какво трябва да правите, тогава, когато сте намерили висока температура, тогава и вие ще бъдете много по-спокойни лично вие за здравето на вашето дете. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!